Година след трагедията в Хитрино все още има хора без покрив и пострадали, които не са получили обезщетение. 7 души загинаха и десетки бяха ранени след взривовете на цистерни от влакова композиция. Разследване на Нова разкри несправедливо разпределение на средствата, събирани за пострадалите. Как отговарят институциите? Искра Урумова е в Хитрино. Здравей, Искра! Здравейте, да, Хитрино, година след ужасния взрив, който помете голяма част от къщите в селото и всъщност то даде много жертви. Хората са все още в ужас и то най-вече тези от тях, които посрещат зимата в разрушените си домове. Да, тук се чуват и хубави мнения, чуват се и обратните за това, че не е направено достатъчно за възстановяване на селото. Нека да видим с картина какво казват хората тук. Няма страшно, аз тук качвам се. Цяла зима, една година, тъй прекарахме. Имам баби, то си един път падна, щупи си чините там. Добре, че не ми удари на главата. Тази града стои за да държи тавана. Тавана, да, иначе ще падне. 91-годишната баба Халиме живее в ужас вече година. По време на адския взрив разрушил къщата, била съвсем сама. Тук главата падна. Всичко. Никога плачем. Страшният спомен от миналия 10 декември преживяват още десетки семейства. Гневни са, че нямат сигурен дом до днес, в началото на студената зима. Нямам прозорци. На найлони живеем. Не мога да подсиля печката, да запаля, да стопля стаите, защото комините ми се подпалват. Правят покриви на нови къщи. Ние какво правим? Да не би сама да съм ги счупила тия прозорци. Да не би сам да ми паднал тавана на салона. Ела ти и вижте, аз едва си изкарах детето с количката. Не е сутрин. Строежът на нови къщи и ремонтът на останалите напредва бавно. Много хора се оплакват от неясни критерии за подпомагане и винят местната власт в несправедливо разпределение на помощта, дори в заплахи. Кмета ни накара да подпишем. Накара ни, защото не заплаши иначе, че нищо няма да ни направят. Да подпишем проекта за къща 85 квадрата. Те са трима със собственици сме, падаме се една стая. Преди това имала цял етаж. Обвинения към кмета Нуридин Исмаил има и от бизнеса в селото. Имаше един ресторант на едно общо селско събрание. Пред цялото село стане и каза, това с ресторант или ми го продават, или ще го събуря от Котанула. Принудиха се да му продадат ресторанта. На натиск не подложих. Защо? Какво? Не знам, човека иска... Той да командва бизнеса в селото. Той вместо да ни помогне, сега си наумил да ми отчуждава земята. Не знам какво ще прави там. Автогара голяма ще направи. Тия декори трябва вече да не съществуваха при нас. Строителството отдавна трябваше да е приключило. И днес, знаете ли, трябваше да открием паметната плоча на жертвите ни. Ние като хитринчани в момента не можем да се съберем и да почетем паметта им. Заедно. Понеже сме разединени. В селото готвят курбан за 17 декември. Днес тук в Хитрино пристигна лидерът на ДПС Мустафа Карадая. Заедно с активистите поднесоха венци в къщите, в които са дадени жертви. Тук пристигна и министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков, който заедно с кмета Нуридин Исмаил дадоха коментар на обвиненията на хората. Нека да го чуем. Винаги ще има недоволни. Но ако критериите са обективни, това, което ще установим, ако наистина на база на обективните нужди на хората са разходени тези средства, какво повече от това би могла да направи и държавата и всяка друга власт. Пък мета даде пример, например, на хора с имущество, което е било, както се казва, една къща пред срутване. Абсолютно опасна преди зрива. Това, което и кмета декларира, е, че никой не е получил по-малко от заложените средства. Тук държавата направи много повече от това, което има по разписани и по закони и дори по морални правила. Аз съм казал, че няма на този етап, гледайки сметките, гледайки правилата, няма как да се ангажирам с помагане на бизнеса. Ако има някакъв друг инструмент или някаква друга организация, да каже как по какъв начин би станало. Това съм казал. Не съм казал, бягайте от тук. Там като почете да разпределяте парите, но знаете как става. Виждате тук какво се случва. Някои от тях казват, щетите си гледайки тавана, гледайки въздуха.
Така че никак не е лесно. В момента министър Нанков и кметът на Хитрино правят оглед на къщите, които предстои да бъдат изградени. 10 от тях са почти готови. Останалите са в различен етап на изграждане. Това е за сега от Хитрино. Искра Урумова пряко от Хитрино година след трагедията.